Добър вечер на всички, които имат привилегията да бъдат в Централния стратегически клуб за анализи и свободна зона с мен Георги Коритаров. И днес, и вчера, и онзи ден имаме достатъчно сериозни поводи да говорим за Русия. Най-напред се появи разследване във вид на доклад от британския съд, в което доста аргументирано се съобщава, че руският президент Владимир Путин е бил информиран и е дал одобрението си за убийството на Александър Литвиненко, световно известен дисидент, който живееше в Лондон, бивш офицер от Федералната служба за сигурност на Русия. Както помните, той беше убит през 2006 година по особено зрелищен и злокобен начин с полоний 210, който двама негови стари познайници са му сипали в чая в един от престижните лондонски хотели Метрополитен. Малко след това дойде новина, този път с адрес от Съединените щати, откъдето от доста висока позиция беше изнесена информация за особено силните корупционни практики около Владимир Путин. Разбира се, Руското външно министерство и в двата случая реагира, и то с една по много характерен начин подбрана за подобни политико-емоционални сюжети за реагиране дама, Мария Захарова, която е говорителка на Руското външно министерство. Но дори нейното излъчване едва ли е в състояние да компенсира липсата на убедителни аргументи от руска страна. И ако до днес можехме да изтъкнем тези две обстоятелства като основни поводи за разговор за Русия, както разбира се и търсенето на отговор какви поражения нанасят на руската финансова система и икономиката на Федерацията наложените санкции от международната общност заради окупацията на Крим и заради подстрекателските действия в източна Украйна, то днес имаме и един много специфичен български повод. Той идва в резултат на отговор на руския външен министър Сергей Лавров при въпрос на очевидно журналист от български произход, като в резултат на въпроса се е получил отговор, че Русия никога не е имала намерение да намалява обема на сътрудничество с България, нито да прекратява който и да било от проектите от така наречения голям шлем. Но причина за това бил дори по думите на Лавров не Европейския съюз, а Брюксел. Бюрокрацията на Брюксел. Тоест Брюксел е причина за руското вледеняване в отношенията към България, поне по думите на Лавров. Разбира се, не без значение и това, което стана около Коледа, защото думите на почетния председател на Движението за права и свободи в неговото коледно слово, в което той буквално възпроизведе оценките на Владимир Путин за състоянието на Европейския съюз и на НАТО, едва ли са случайно съвпадение. Може би също би могло с доста сериозни основания да се търси определена логика. Каква е истината за състоянието на Русия? Накъде върви тази страна и как
изглеждат отношенията и към държави като България? Това е темата на разговора ми с Илиян Василев, бивш български посланник в Москва. След секунди започваме. Добър вечер и добре дошли. Добре заваря. От имиджова гледна точка, тежък удар по престижа на Русия ли са британския доклад за разследването около смъртта на Александър Литвиненко, както и американската теза за високото ниво на корупция около Владимир Путин. Нещо, за което, впрочем, говореше самият Литвиненко преди 12 години. Това беше моето първо интервю с него, когато той точно за тези неща заговори. Да, помня, ние в едно друго студио говорихме по тази тема за Литвиненко. Всъщност към тази поредица трябва да добавим и доклада на холандското разследване за свалянето на малайзийския самолет. Тези две разследвания маркират един вододел. Това е вододела, от който нататък самия Владимир Путин е вече държан отговорен за нещата. Тоест, преминахме от етапа, при което санкциите, философията на санкциите беше да се остави Владимир Путин, Лавров и няколко хора, които, за да може с тях да се преговаря, а всички други да бъдат предмет на тези санкции. Очевидно, това е заявка и на Запада, че нещата вече са отвъд точката, на която може да се водят преговори, т.е. да се възстановяват някакви отношения и търси се развръзка чрез промяна на статуквото в Кремъл, което не е непременно означава, че Запада ще почне да се намесва. Напротив, това е по-скоро плод на рационална оценка, че Кремъл е загубил контрол над ситуацията в самата Русия и нейната еволюция при тези тенденции означава, че рано или скоро, по-скоро в едно обозримо бъдеще, ще има смяна на караула в Кремъл. Това е очакване, може би дори е пожелание, но реалистично ли е наистина да се надяваме на такова нещо? Това е неизбежно. Може да се спори дали ще бъде скоро, какви ще бъдат сценариите, защото на различни сценарии са възможни. Но това е неизбежно, защото усещането на света и в Русия е, че ситуацията е извън контрола. Тоест, тя се влошава, а Кремъл няма противодействие, няма лекарство, няма политики. В този смисъл, влошаването на положението, гледна точка, нали, това се епитемизира, т.е. въплатява се в това, че курса на рублата пада, че се влиза в рецесия, т.е. има имплозия в свиване на икономиката, социалните плащания се забавят, бюджета не може да покрие същностни разходи, включително по социални програми. И то докато и на фона на това, че военният бюджет не се пипа, единствено буквално преди 2 седмици Путин даде зелена светлина на края на финансов министър Силуанов да ограничи инвестирането в нови въоръжени програми. Това е прекалено късно, прекалено малко. В същото време при приближените до Путин олигарси продължават да получават поръчки, и то за милиарди. Това няма как на някакъв етап да е късо, както се казва, т.е. да не се премине в ситуация, при която ще се постави въпроса за смяна на властта не толкова поради една или друга причина, а за да се предотврати катастрофичен сценарий, т.е. сценарий, при който всички понасят щети и, разбира се, най-много ще понесе народа на Русия. Една забележителна книга вече на български език на Гари Каспаров "Зимата идва". Забележително, защото може би само хора, живяли отвътре, били потопени в тази действителност, могат да си позволят подобна откровенност на оценките. Подобна
безпределно остра критичност към политиката на Запада и една много особена безнадежност, когато говори за възможността за промяна в Русия. Защото има една такава хипотеза, че дори Путин да бъде отстранен или да отстъпи по някакви причини, то неговия наследник не означава непременно, че ще бъде с профила на либерал-демократ като Борис Елцин. Дори има предвиждане, че може да бъде още по-краен, още по-националистичен. Това е, разбира се, сценария, при който той, между другото, се споделя както от хора като Гари Каспаров, така се използва от самия Путин, за да сплашва. В смисъл, работете с мен, защото след мен ще дойде някой по-лош от мен. Аргумента на диктаторите, на Кадафи, на Саддам Хюсейн. В интерес на истината, ако бъдем точни, те винаги имат известно право. И както виждаме, след Кадафи Либия не влезна в режим на устойчиво състояние. Но да се върнем пак на нашите овни, както се казва. Следващия човек, който ще замести Путин, трябва да реши няколко основни задачи. И оттам вече можем да изведем профила на този, който ще го замести. Като аз не изключвам на някакъв етап да има преходен период, т.е. Путин сам да посочи човека, който ще го замести. Но той първо трябва да реши проблема с Запада, т.е. не само с санкциите като такива, но с достъпа до капиталовите пазари, възможността на Русия да се измъкне от тази дефицитност в развитието и да регенерира икономическия растеж, т.е. да възстанови траекторията на развитие. Това с ресурс и с хора, които са националисти или както е изключено. Второ, самата хипотеза, върху която почива приемането на Гари Каспаров, че един още по-Путин, примерно сталинист или така нататък, тя винаги е приемала или поне не е отчитала достатъчно фактора Китай като индиректно влияние върху ситуацията в Русия. Защото хората, които са по-националисти от Путин или по-антизападни от него, те винаги са почивали в основанията си за собствен път на Русия, в една или друга степен стъпвайки върху хипотезата или върху примера по-скоро на Китай като успешен модел за незападно развитие. Тъй като Китай влезна в режим на собствена криза, която един бог знае къде ще го отведе, но при всички положения не го изключва като модел за поддържание. Да не говорим, че просто двата модела не могат да бъдат сравнявани. И най-вече, че Китай отказа на Русия да играе тая роля, която тя просто хипотезираше. Има предвид енергийните проекти, има предвид оная подкрепа, която Китай трябваше да окаже на Русия или лично на Путин. Тази подкрепа не беше оказана. Нещо повече, Китай демонстрира, че в тази ситуация, ако трябва да избира, той ще избере отношенията си с САЩ и Европейския съюз и не по идеологически причини, а по чисти прагматични, пазарни, икономически, финансови и всякакви други причини. Освен това, ако си спомняте, Синхуа имаше един изключителен коментар, в който просто транслира на световната общественост оценката на китайското ръководство за шансовете на този модел на развитие в Русия. Директно беше казано, че Русия по този път няма бъдеще. В този смисъл, онова, което ще стане в Русия и този човек, който той трябва да изпълни тези задачи, да възстанови отношенията с Запада и то не по идеологически причини, да ограничи щетите или да премахне пречките, които спъват развитието на Русия, включително да ребалансира, т.е. да промени структурните отношения между силовиците, хората, които се возят на задната седалка и консумират по-голяма част от благата, и да даде възможност на те, които могат да измъкнат кораба на икономиката, не е задължително това да бъдат чисти и само либерали, а това могат да бъдат някаква смесица от либерали и дирижисти, т.е. хора, които разчитат на възстановяване на икономиката, включително чрез ролята на държавата. Ще ми се да изясним едно недоразумение, поне за мен е недоразумение. Преди няколко дни мой гост беше посланника на Украйна, господин Микола Балтажи.
Тъй като има един израз, изразен напоследък и от Франция най-официално, че се надяват много скоро да паднат санкциите срещу Русия, ако бъдат изпълнявани Минските споразумения. И нашия кратък сегмент от разговора беше следния. Санкциите са наложени заради окупацията на Крим. Защо се говори, че ще бъдат свалени, ако бъдат изпълнени Минските споразумения, където нищо не се говори за Крим? И отговорът беше, което аз го чух за първи път, между другото, и затова искам да го изясним. Отговорът беше, има санкции, които са наложени заради източна Украйна и събитията в Донбас. Има и такива, които са заради Крим. Ако се изпълняват Минските споразумения, ще бъдат свалени санкциите, които се отнасят заради източна Украйна. Но другите ще останат. А израза ще бъдат свалени санкциите с определителния си член санкциите, т.е. всички санкции, ме водеше към извода, че абсолютно всички санкции биха паднали. Каква е истината всъщност? Всъщност истината е в няколко плана. Първо, действително има санкции за Крим и за източна Украйна. Различни. Да, те са просто, ако си спомняте как се развиха, те бяха на няколко вълни от санкции за съответните събития. Така, второ, трябва да приемем, че онова, от което Русия най-много пострада, не бяха санкциите, а нейните контрасанкции и влиянието на събитието около пазара на нефт и свързани с него пазар на горива и най-вече тъй наречените commodity market или пазара за суровини, стратегически стоки, които пък бяха свързани с свиването на китайската икономика и потреблението за такива стоки. Това няма нищо общо с санкциите. В този смисъл, обратно на реверсивната част, свалянето на тези санкции, които по Минските споразумения са само касаят една част от... Ако си спомняте, за Крим, те започнаха с забраната и т.е. определението на кръг от хора, които не могат да пътуват. Да. Онова, което най-много засяга Русия, това е достъпа до капиталови пазари. Това не са официални санкции, които са наложени от Европейския съюз, а те са санкции във връзка с увеличение. Значи има едни санкции, които правителствата налагат и те са свързани примерно. Русия сега възнамерява да пусне дългов държавен дълг, т.е. да издаде облигации. В режима на тези санкции никой няма да го купи извън азиатски инвеститори или те, които не са свързани с прилагащите тези санкции. Но ако корпорации, хипотезата, че тези санкции за източна Украйна са свалени, това би могло да развърже възможността на компании, които са свързани с некритична стратегическа сигурност, т.е. не военна индустрия и някои други, да набират капитал, просто да осигурят хранителни и продоволствени баланси. Но интересното в дадения случай, че вдигането на санкциите и отпушването на възможността да бъдат внасени руски стоки и услуги в самата Русия, в никакъв случай няма да подобри нито търговски, нито платежния баланс, нито състоянието на рублата. Защото той ще отвори възможността и необходимостта от Русия да заема средства, с които да купува тези стоки и услуги. Онова, което е действително голям проблем и това, което трябва да следиме, е възможността, и това не са санкции само на Европейския съюз, тъй като има разлика между онези, които Европейския съюз налага и щатите, това е възможността Русия да заема публичен дълг, т.е. да може да си вързва балансите, а това е много малко вероятно да бъде сторено веднага след изпълнението на Минските споразумения. Да не говорим, че там критериите за отчитане са малко, така да го кажем, в сива зона. Но трябва да знаят нашите зрители, че свалянето на нещата до там са стигнали в Русия, че дори свалянето на санкциите вече по никакъв начин няма да се отрази позитивно нито на руската икономика, нито на руския бюджет. Той само ще постави в още по-голямо затруднение Русия и като необходимост да
продължи контрасанкциите. Всъщност това е много интересната част, че дори Запада да свали санкциите, Русия едва ли веднага ще свали контрасанкциите. Защото, пак казвам, тя в момента контролира с особена острота изтичането на финансов ресурс от страната. Махането на контрасанкциите означава отново, масово да се... изтичане на финанси. Да, което ще дестабилизира окончателно. Възможно ли е да бъде изградена хипотеза, че смяна на Путин би довела до разпад на федералния модел на Русия? Тоест една тенденция започнала от Съветския съюз, разпад на Съветския съюз, сега федералната структура, която е на принципа на матрешката, все още не е разградена матрешка, това е Руската федерация. И че евентуално отстраняване на Путин би довело до редуциране по някакъв начин на федерацията, отпускане на някакви територии към независимост. Да ви кажа, това не може да се изключва, но едва ли, примерно, републиките, които са обикновено са заподозрени в тая... Кавказските, да речем. Толкова линейна е връзката. Всъщност, големият проблем на прехода след Путин е поведението на Кадиров. Защото той има персонална лоялност към Путин, която няма да се наследи. И при вариантите, при което наследника на Путин не е посочен от него, т.е. той самия не може да гарантира приемственост на лоялността на Кадиров, това означава, че ще има проблем с оставането на Чечня в рамките или поне, както сега в момента, ако видим какво става, тъй като субсидиите от центъра, от централния бюджет намалиха и Кадиров размахва отново с една голяма демонстрация, отново заплахата от дестабилизация, т.е. опасността от кадировизация на Русия е много по-голяма от разграждането на федералния модел. Още повече, че аз не мисля, че, макар да не се изключва, не мисля, че това е в интерес на Запада или на който и да е, този процес да продължи така и да бъде стимулиран. Напротив, аз мисля, че това ще бъде голям проблем за световния ред и сигурност, но не мога да го изключвам не за друго, а защото преходът в Русия със всеки изминат ден намалява шансовете да бъде управляван. Тоест, когато той си отлага, в проекцията на половин година, една година или каквото е време там, той може да добие такъв разрушителен сценарий, а при тези сценарии прогнозите не струват много. Една прогноза при живе беше направил и то в доста разговори, които сме имали, Борис Березовски дори за свободна зона, който казваше, че само кръвопролитна гражданска война може да свали Путин. Той го наричаше революция. Това е от котата на годината, в която Березовски го е произнесъл това, защото тогава действително не се виждаше. Аз мисля, че само икономическите, т.е. ерозията на икономиката, защото в момента ние имаме една власт, която почива върху пиар елементи, т.е. възможността да се използват медии, пропаганда и да се държат с различни ресурси, включително, че са ресурса на външната заплаха, на гордостта, на амбициите да се възроди Русия, без значение това какви предметни изрази има за руските граждани. Този ресурс не е безграничен и той рязко се свива. И това е големия проблем на разбирането, че авторитарните режими, именно в пиковете на тяхното изглеждане като солидни, са изключително крехки. И да си спомним за Бисмарк, неговата класическа фраза за Русия, че Русия не е нито толкова силна, нито толкова слаба, колкото изглежда. Генералните секретари също имаха по 97-99%, т.е. изглеждаха непоклатими,
но в Москва нещата се развиват по друг сценарий. Това е и Кремъл, там има особена гравитация, особени вътрешни игри, които винаги остават зад кулисите. Въпросът е така най-общо и може би не съвсем точно казано, дали патриотизма и някаква форма на загриженост за света ще надделеят или ще надделее политическия егоизъм и опита за непременен диктат при Путин. Защото, ето, например, споменахте Силуанов, финансовия министър. Ако се замислим, може би бихме достигнали до предположение, че един вариант за човек, посочен за приемник на Путин, би бил такъв профил, Силуанов. Може Защото е технократ, нали, не е Медведев, за да кажат Путин се възпроизвежда, да кажат ето ново лице. Значи, по-големи надежди се възлагат на Кудрин. На Кудрин. Да, защото се предполага, че този човек, който трябва да измъкне, т.е. да представи новото лице, вероятно ще има един междинен сценарий, при който Путин си остава президент, но има друга фигура за министър-председател с повишени пълномощия, т.е. да може да води преговори за промяната. Не е проблем, и това трябва да се знае, още от 2000-та година, когато Елцин в Русия, в правителство, ако си спомняте, имаше много качествени и капацитетни икономисти, финансисти, т.е. хора, които знаят. Разбира се, аз изключвам и хората, които през 1998 година направиха тези крайни ходове, които не произведоха кой знае какво развитие. Греф беше доста силен като министър на икономиката, Кудрин като министър на финансите имаше репутация и продължава да има репутация на Запад и то много добра. Силуанов също има добра репутация, но проблема на Силуанов, че до тази година, буквално до началото на януари, той нямаше никаква възможност да упражнява своята си дисциплинираща роля като министър на финансите, защото има една сфера, в която никой не му дава да пипа ресурсите, т.е. финансирането. Това е сферата на сигурността, армията и когато и който дойде в тая позиция да оздравява руската икономика и с политики, които трябва да ограничават ресурси, да урязват разходи, да дисциплинират администрацията и особено олигарсите, които живеят привързани и прикачени към държавния бюджет. Ето това е ключовия въпрос. Кой ще му позволи, дали той ще има тези пълномощия? Като финансов министър, да. Но като перспектива, дали ще бъде Кудрин или ще бъде Силуанов въобще, самото предположение, че Путин би узрял до идея да посочи приемник и това да стане преди края на редовния му мандат, ми звучи много революционно. То не е толкова революционно, просто алтернативата да гледа как нещата се развиват извън негов контрол и той не може да противодейства. Може да разпали война, още по-голямо. Според мен тези сценарии също се използват малко в рамките на преговорните сили, защото заплахата от употреба на сила, тя също е актив в всъщност това действа като аргумент за Путин. Да, но не, вижте, може да се критикува Путин много. Аз го следа още, всъщност бях посланник малко преди той да бъде избран. Той премина много етапи в своето развитие. Има много грехове, но не е ирационален политик до степен да развърже нито световна война, никакъв някакъв голям конфликт с Запада. Това, докато сега има шанс, той не са много големи, но все пак да оговори тип елцински преход или поне не такъв, какъвто да е свързан с защита на неговите интереси. Това е винаги при такива преходни състояния. Не трябва да се изключва възможността да се преговаря, да се гарантира живот и сигурност, така нататък и позиции. Може ли? С една война, края на тази война или някаква по-голяма операция, вече изходът му ще бъде само един. Да. Никакъв друг. Да. А възможно ли е да започнат да търгуват? Ще отстъпим, ще трансформираме властта, но да си запазим териториалните придобивки?
Това е невъзможно, защото става пак за доверие. Значи Западът никога няма да си върне доверието. Не казвам, че трябва непременно Крим да се върне или пък веднага ще се върне. Но ще има някакви преговори, които да засегнат и включат Крим, включително чрез някакъв режим, вече тук може да се спекулира на специален режим, специален статут, но няма това го как... обсъждахме с Ирина Бокова като възможен проект, между другото. За специален режим или проект за Крим. Да, което фактически може да тества едни нови форми на сътрудничество между Запада и Русия с Украйна, защото Украйна също няма безкрайен капацитет да търси самостоятелни решения. Още повече, че тя в много отношения най-добрата и политика спрямо Русия е фактически успешните реформи, т.е. изграждането си, себеизграждането си като модел. Това е, което тя може да направи. Не е в рамките на нито на военните действия в източна Украйна, нито пък на някакви бомбастични агитации да си върнем Крим. Това е нерационално и неразумно. Реклами.